Комчу, бре, ам-да питам, тозга, че работно време работно. Ама покрай сега туристи погледни ливада с дин неко сена, бре. Чем нали искат да опитват, бе, селския туризъм? Да. Ще им вточим по една коса и да махате тук. Ще им вточим коса, ще им вточим, ам по колко ще им взимаме за косене? Ще се взимаме ние колко взема един коса жия. 20 лева и обед да напочварпят. 20 лева, вика малко, бре. Тогава евро, бе. Евро почти. Вау! Ляга ли са и ту, бре? Вау, комшите, ела е това. Че я си утъптал, бре? Той е мръсен. Я да те питам тебе, чакай, я да те питам. Ела, сядне. Точно място. Че какво се разлохка, бе? Чом да охкам, бре, жив челек съм. И аз га, ева, Максо щех да вътросам. Хвача бре да се шудрим, да взимаме едно. А че ходя, хо? Я викам 7 евро. 7 евро, ама без закуска. Закускам, как? Люноштувка на 7 евро. Люноштувка на, че не стига, че ми задушни. Ам за доедено? За доедено, вие кажете само да го шудрим, да едно и също. Доедено, я викам 5 евро. Пак и ти. Какво 5 евро. Мучко ли, малко ли? Чем как малко, бре? Нормално 5. Пък я викам 2 евро за гибриона. Ама на лопата или как? Не, бе, на кошове, бе. На коша, да си го натвари, да си го И зависи. аз магари, но там отгоре на гради. Мальчите, че иде. Со каква филя, Мари? Га не зная. Ние по нас е своя. Вас Ти да какво не, можеш? бре. Не. То не е в нашото село, бе. Не, бре. Кой знае? Мен ми мяза на германчище, Мари. Германчище, че какво го позна? Шепка на Мари. Guten Tag, Damen und Herren. Германчище. Я. Добре. Ам ще му отговаряме ли, Мари? Чем как? Гутен так. Добър ден. Добър ден. Я. И бин Дойч. Дойче се казва, бе. Не, бре, германец си казаха, бре, но викат на Явол, Дойч. Германчище. Я. Уу! Германеца! Помниш ли какво възсториха вас руснаците 44-та, бре? И пета, бре, и пета. Аз сега... 44-та! Какво възсториха вас руснаците? Помните ли? Вас. Не нас, бре! Вас! Те сетни нас дема, най-напреш вас!